Сагата за разрушаването на училището в Михнево продължава. Тук в заседателната зала на община Петрич се провежда нещо като среща между жителите на село Михнево и кмета на община Петрич. Дали ще ни допуснат обаче? Остава да видим. Да видим как и забранят още. Не може да влезе. Може. Не може. А, не може не да влезе? Да. Защо да не може да влезе? Така нареди кмета. Кмета нареди да не влизам. Добре. Да питаме другите. Може ли да влезе? Не. Защо? Защото това е служебно. Ние по пола, ако искате, ще ви даде кмета. А вие като кмет не? Не, ние на Попова. Въпреки, че не бяхме допуснати в заседателната зала, обаче народа е с нас и иска да каже своето мнение. Кажете какво се случи вътре, защото ние не бяхме допуснати от кмета. Вътре не се случи общо взето нищо. Смисъл, чу се, че имало разговор, нали, между господин кмета Бръчков и примерно жените от разни цехове в селото, къде са един цех, и той бил казал, че ако примерно хората са дошли да се разбират с него без да има телевизия, щел да се запази училището, обаче след като е извикана телевизия без неговото знание, щел да затвори училището. Той решава дали да се запази училището или да не се запази. Тоест трябва да има информационно затъмнение, за да се решават нещата. Да се решават, да, точно. Не трябва да се знае. Какви ще бъдат по-нататъчните ви действия? Четвъртък, 11 часа събираме пред общината цялото село и надявам се да не се затвори училище. Друго ще протестираме. Вие? Поддържате ли тази идея? Да. Продължавате напред? Да. Продължаваме, да. Успех! Господин кмета, чакаме ви. Да? Давах ти за пример преди малко. За пример? Може да ме чакаш, ама за теб. Давах ти за пример за вашето училище. Какво за тебе са? Кажи нещо. Тепни. Защо? Нина Пол, нали ти даме интервю? Е, добре де. Па. Ага, добре.